Иван Драсов е син на Тодор Драсов, един от богатите хора на Ловеч. Когато Левски основава комитета в Ловеч, Иван Драсов става секретар на комитета, развива трескава дейност. След обира на Арабаконак от Димитър Общи и някои други такива ситуации, като убийството на слугата на Данчо Халачев, дирите водят от тях и той забягва за Румъния. От Румъния отива в Чехия, където баща му имал магазини. Там се запознава с Стефан Ботев, живеят в една квартира, а след това Стефан Ботев го свързва с брат си Христо Ботев и почват да се пишат писма, срещат се. Когато Ботев е избран за председател на Централния революционен комитет, Иван Драсов става секретар на комитета, почва подготовката на Априлското въстание, от верните хора на Ботев и Стефан Стамболов. Иван Драсов, когато Ботев тръгва с четата, го оставя с поръката да бъде летописец, тъй като историята ще се интересува от техните дела. Тази задача, поставена от Ботев, Иван Драсов изпълнява много точно, много добре. Сега в Държавния архив са останали 4 папки негови текстове, които обаче за жалост не са публикувани до сега, тъй като Захари Стоянов ги е използвал тия записки на Драсов за своите книги, за биографията на Христо Ботев, за Левски, за книгата му за Априлското въстание и така нататък. Разбира се, Драсов е публикувал само историята за обира на хазната, турската хазна на Арабаконак. В тази къща той е курортувал след като пада Стамболов. Веднага, като един от верните хора на Стамболов, той е веднага свален от длъжност. Бил е областен управител на Варна близо 10 години и веднага го освобождават. Той е бил болен и тук е идвал 4 лета подред в тази къща. Комшията дядо Ганчо, аз го помня, живее 97 години, когато тази къща е правена, той е бил на 13-14 години. Той ми е разказвал и за Драсов, вече е бил на 16-17 години, когато Драсов е идвал тук. И всъщност ни идва последната година, 1901 година, и когато умира. Значи от 1896 до 1900 година той идва от 4 лета подред. С това, че Иван Драсов е идвал тук, приобщаваме към плевненската революционна дейност, революция, приобщаваме и още едно име, името на големия българин Иван Драсов. Българина няма чувство за история, но няма навика да документира събитията. Затова този факт, че Иван Драсов е бил в махала Койчевци край Трявна, така е документиран бегло от една статия в вестника Родна култура и от тази снимка, която изчезна преди 10 години. Но има друго. Тук в чистия въздух на Койчевци Драсов в края на краткия си живот е имал достатъчно време за размисъл, да претегли миналото, което е преживял, срещи си с Ботев, с Левски и това го остави на следващите. Преди да издъхне, Драсов казва на дъщерите си: нищо не ви оставям, никакви имоти, освен честното си име. Колко политици днеска могат да кажат също.